Здравей! Искам накратичко да ти кажа защо е добре да си купиш моите две колоди, авторски карти, мак карти. Това са вторични ползи. Ето, да покажа колодата. Тя е голяма от 100 карти и родови програми. Двете колоди са създадени на база на големия практически опит, който имам. Аз съм Ели Панева, имам над 20 години опит в работата с хора, личностно развитие, трансформации и промени. Картите са създадени на база на моя опит и на всичко, което аз съм преминала като обучение. Защо? Защото смятам, че хората имат нужда от инструмент, който сравнително бързо и лесно да им помага да откриват това, което ги спира, ограничава, да направят собствената си крачка. Има много хора, които са осъзнати, чели са, ходили са на семинари или са ходили на терапия, но въпреки всичко по определени теми се получава повторение на поведението. И тогава човек казва, добре да е, аз толкова много пари вложих, толкова много неща разбрах, защо пак и пак повтарям това поведение? И тук може да ви бъде полезна колодата вторични ползи. Как тя ви е полезна? Вторичната полза е нещо, което може да е със знак минус, но ние да го виждаме подсъзнателно със знак плюс. Задавате вашия въпрос, каква е моята скрита полза да правя или да не правя нещо и изтегляте една карта. В случая аз изтеглих спонтанност. Сядате и записвате в една тетрадка как това ме ограничава, как ме спира, как ми пречи. Т.е. когато аз съм много спонтанна, какви грешки най-вероятно правя. Смятам, че колодата е изключително полезна. Тя може да работи и в друга посока. Другата посока е, че може да зададете въпрос. Какъв ресурс ми липсва, за да постигна своята цел? И ето, да кажем, изтегляме свой ритъм. Тоест, когато аз не следвам своя ритъм, няма как да постигна моята цел. Колодата родови програми ви дава възможност да откриете ограниченията по рода. Винаги може да зададете въпрос, коя е моята активна родова програма, която ми пречи да си намеря нова работа. Примерно, теглите една карта, това е изместване и стласкване. Тази карта също има примерни въпроси. Сядате и отговаряте как това ми пречи или ограничава моя начин на живот в момента, така че да постигна своята цел. Другия вариант е, освен да видите коя е програмата, да кажем програмата е наследство, да откриете и вторичната полза. Какъв е проблема с наследството? Трябва ми постижение и затова не решаваме някакъв наследствен проблем. Както казах, двете колоди са създадени на база на практиката. Те могат да ви служат много добре и имат към всяка колода има подробно описание, както и опътване с техники, как се работи, как се правят разклади, как се задават въпроси, както и големия бонус е, че има техники за преработване. Ще се радвам да купиш моите колоди и съм насреща, ако имаш въпроси, винаги ще ти отговоря. Благодаря.